И здравейте, любители на гейминга! Аз съм GamerBG и днес ще правим един огромен пак опенинг. Вие не забравяйте, че ако ви харесва подобен тип контент, може да се абонирате с камбанката на всички модификации, както и да пръснете лайк бутона. А сега, нека да първите пакети, които ще отворим днес, са Founders пакети за 50 точки. Имам 8 да отварям, ще ги отваряме бавно. И се надяваме на нещо хубаво. За жалост не знам, понеже не ги броя ден по колко отварям. Понякога и друг път. И може да имам гарантиран, може и да нямам. Се надявам да има поне един локаут тук. Дори те 112 пак ще съм доволен, понеже съдържи панкът се 111. Това е най-близкото до това, което искам. Не, няма. 110-ка. Сима 110-ка. Локаути не от гарантирани. Какво той, бе? Пуки! Ще имаме друг локаут от негарантирания Джурасек. Не е локаут. Последен пакет отваряме. 8 пакет. Локаут! Така. Бен Сорт. 112 Колинс. Това е окей. Сега имам един пакет за джемове. Стор. Опа. Чакай бе, после ще ги отваряме тия. Така. Фьючерът не. Къде сте бе? Ето ги. Нали с тука? Да не съм объркал. Ето го. Така. Един пакет. Надяваме се нещо хубаво. Няма дори локаут. Имаше някакъв играч, но... Що не е локаут, смисъл има ли? Значи... И да видим дали ще мога да... По 15 ще взимам. Ще вземем и пуки. И нямаме повече. Тука... И някой на трейдава, ако имам. Да, имам лифие. И ни остават още 100. А сега е време да отворим и най-големия пакет. Първо да вземем Ръш. Така. Локаут. Страйкър. Ливърпул. Ръш. 30 милиона, той се продава и без това. Така. От тук, този, който най-много се надявам, е Меси. То е ясно. Или Халанд. Просто да е някакъв добър. Добре, отваряме безплатния пакет. Майлстоун 2 и така. Левандовски. Роберт Левандовски. Супер сме. И ще завърнем една легенда. За отбора ни отново. Да дигнем ето един скилбуст. За нещо скилбуст. Така, ти идваш тук. Къде? Цак. 118. Робърт Левандовски.
И продължаваме. Сега Робърт Левандовски смениме с Мирослав Клозе. Уоу, човек 131 оварал. Супер сме. Да продължаваме. Сега имам нещо, което искам да направя. В името на всичко да си намеря. Да намеря с кой да го сменя и после да му дам така и да видим. Мале, аз нямам с кой да го сменя. Мале, аз нямам с кой да го сменя това. 109. Сложиме Джурасек и ще дадеме Донован. Слагаме... Кой да сложим? Аз нямам много... То ще сложим. Айде Сима ще сложа. 112 Сима ще седи там. Най-вероятно ще ми падне оверал на отбора. Това тако ти пука, човек. Аз това ще го направя, нали, за да ни стане добър пак опенинга. Пък сега ще го сметна, разбира се. Да се окаже, че съм го дал на празно. Но нека видим. Тук Мирослав Клозе като дадеме за 50. Тук ще станат 250. Още 50. Донован нито има е толкова обара. Донован е по-малко Донован. Тук май. Да. Тук ще дадем Руш. Още сега. Давам Руш. 65 и още 15 не. Трябва да намеря нещо. Трябват ми повече. За 100, но тук е от 114 до 115, аз нямам такава трейда, в която да е. Тук от 111 до 113 мога да дам Минг сама. Сега се връщам. Тук нафармих малко пари. Сега ще дойдем на Event Shop. Опа, не тук. Обърках мястото. За това къде се намираше, бе. Ето го. Имам 3. 30 куб поинта. Който прави... Вече имам... Мали са ми 55 човек хора, трябват ми точно само 55. Защо пак не мога да ги дам? Къде пак съм пропуснал да го махна? И тук няма Донован. Има Клозе. Така. Сигурно е Донован. Да. Махме Донован. Да, ще дадем Донован, правилно разбрахте. Той Донован и без това вече не го използвам. Ексчейнджовете тук. Така ти помогна много на отбора ни. За жалост трябва да се разделим Донован. Ще те помня. Клозе. И ти помогна много. Беше много време на страйкър. И теб ще те помня. До 115. Нека да отваряме и се надявам да ми даде нещо хубаво. Турция.
Всички бе, братен. Кокчу, ама 115. Кокчу. 115. Едно добро нещо ми се случи да биде 115. Те са толкова стиснати все пак. Да го видя. Кокчу. Да ти видя. Моля да сложим кокчу тук. Кокчу. Йо, това кокчу. Кокчу. Това не мога да играя на такава позиция, тъй че да. Тирунтитан. Орангутан. Аз мисля да пусна кокчу да се продава. От 1 милиард е паднал на 600. Това беше не знам на къде да правиш. И благодаря ви, че гледахте. Аз бях Gamer BG. Ще се видим в следващия епизод. До следващия.